Здравейте, колеги! В настоящата видеолекция ще разгледаме използването на формулите и функциите на Excel за създаването на програма за домашно счетоводство. Съдържанието на видеолекцията включва основни понятия в Excel, формули и функции и практическото реализиране на таблица за пресмятане на сметките на домакинството за вход. Основните понятия започват с структурата на таблицата. Най-малката единица, в която се въвежда информация, се нарича клетка. Редовете са хоризонтално разположени клетки, които са наименовани с числата от 1, 2 и нататък. Колоните са вертикално разположени клетки и се именуват с буквите от английската азбука A, B, C. Адресите на клетките се състои от името на колоната и името на реда, например A1, 2, 3 и така нататък. Типове данни в Excel могат да бъдат проверени в формат Cells и биват по подразбиране числа, валутни единици, дата, време, текст. Въвеждането на формули в Excel става последният начин. Започва с знак за равенство. Всяка формула съдържа аритметични операции, като събиране, изваждане, умножение, деление, степенуване и изчисляване на процент. В формулите се използват адресите на клетките, а не стойността в тях. Оператори във формулите. Има стандартни математически оператори. В следната таблица е приложен и приоритетът на операторите. На логическо и, или, не. Може да се запознаете с тях, като най-важното е, че скоби винаги се изпълняват приоритетно. Функции. Това са прости изрази, зад които се крият формули, т.е. съкратен запис на формула. Вградени функции те са винаги по-бързи от тези, които сами може да си напишем. Избор на категория функции. Insert Function има най-често използвани или всички дата и час, статистически, база данни, логически, информационни, финансови, математически, тригонометрични, търсене и адресиране, текст. Ще разкажем за най-често използваните видове функции. Например, в финансовите имаме функции за изчисляване крайната стойност на лихвено капиталовложение на база от редови еднакви плащания. Normal изчислява номиналната лихва и броят на плащанията на година. PMT изчислява постоянно периодично плащане за лихвено вложение. Функции за дата и час. Date връща цялото число, представляващо дадена дата, броят на дните от някаква начална дата. Day връща деня от месеца, на който се пада за даденото с цяло число дата. Month връща месеца съответно, а Year изчислява годината, която се пада за даденото с цяло число дата. Time връща дробно число, съответно на определено време, като стойността му е между 0 и 1. Hour връща часа, на който отговаря дробната част на зададено число. Minute изчислява минутата на базата на дробно число, което е подадено като аргумент. Second изчислява секундата. Today връща днешна дата. Now връща днешна дата и час. Математически и тригонометрични имаме абсолютна стойност с abs, синус, косинус, int връща близкото по-малко число на аргумента, round закръгля числото с точно до зададена позиция, mod връща остатъка от делението и sum, най-често използваното, сумира. Статистически average връща средната аритметична стойност на аргументите. Count преброява цифровите стойности в списъка на аргументите. Търсене и адресиране. Areas връща броя на областите в адресното пространство.
Индекс връща стойността на зададените ред и колона в адресното пространство, което може да се състои от няколко области. Column връща номера на колоната на адресното поле. Row връща номера на реда на адресните полета. Текстови функции. Len връща броя на знаците, от които се състои текстът. Left връща първите няколко знака по зададения брой. Right връща последните няколко знака по зададения брой. Lower преобразува текст в малки букви, Upper съответно в големи. Value връща числовата стойност на текста. Subtitle търси в текста ни за стар текст и го замества с нов текст. Ако не е зададено N, се замества само N-тото появяване на стария текст. А сега, нека да използваме научното за нещо полезно. Преминаваме към практическа задача. Тя е много често срещана. Всяко домакинство или всеки вход има нужда от подобна счетоводна програма, понеже сметките за ток, асансьор, чистачка се разпределят между домакинствата според закона за етажната собственост. Според този закон, токът се разпределя на броят хора във всяко семейство, също така и асансьорът, докато чистачката се разпределя на домакинства, т.е. броят апартаменти, в които има живущи хора. Помогнала съм си с записването на имената на съответните семейства, номера на апартамента им и съм въвела съответният брой хора, които живеят там. Ако този брой се промени в даден месец, корекцията ще окаже влияние, понеже брой лица сме задали да се пресмята като сума от клетката 3 до 18, където са вписани броят на лицата. За ток стълбище за конкретен месец ще въведем произволна сума от 28 лева, например. Първият въведен абонат е наемател, офис, и са преценили домуващите, че няма да плаща ток стълбище, както и ток асансьор, но ще участва в сметките за чистачка. Първото реално семейство. Как да сметнем колко дължи то? Задаваме следната формула. Броят хора, живущи в това семейство, по токът разделен на общият брой хора. За да имаме помощна клетка, в която сме си пресметнали точно този брой хора, като разделим сумата за стълбище на броят хора. И сме си създали помощна клетка, която дели D2 на C2 и изчислява един човек колко би плащал. А след това за всяко семейство умножаваме броят хора по тази клетка. За да вземем тази клетка по стойност и да не я променяме за оставащите семейства, трябва да зададем тези символи долар пред буквата и цифрата на клетката. И така, когато копираме тази формула за другите семейства, то формулата ще пресметне коректно за всяко семейство броят хора по тази клетка, а не да променя клетката. За ток асансьор ще зададем друга приблизителна сума, 9,55 например. Как се пресмята това? Отново си правим помощна клетка, в която си смятаме сметката за тока, делена на броят участващи хора. Той е различен от броя лица живущи, понеже живущите на първия етаж и на втория не участват в ползването на асансьора.
Затова сме си направили една клетка с помощно число 29, която се състои от броя хора, живущи от C7, т.е. от третия етаж нататъка до C18. И този брой в нашия случай е 29. А помощната клетка E20 е сумата за токен асансьор от клетка E2, разделена на този брой 29. Така, отново може да образуваме формулата от пресмятането на броят хора от C колоната по изчислената от нас стойност в E20, като отново се налага да ползваме тези доларчета, за да вземаме стойността. И когато тази клетка разтеглим додолу, получаваме стойностите за всички апартаменти. Така, сметката за асансьор и ток е пресметната. Остава да разпределим и сметката за чистачка. Тя е фиксирана сума, 40 лева всеки месец, и се пресмята, като тази сума се раздели на броят апартаменти, които ще участват в плащането. Преброили сме тези апартаменти, че са 15, макар да има 16 домакинства. Има едно семейство, което не живее активно и не участва в плащането на сметките. И сме си извели в една клетка това число 15 за наше удобство. То, разбира се, може да бъде направено и чрез аритметични операции, изчисления и в формули, но не смятам, че е нужно толкова да усложняваме това, иначе просто пресмятане. И за да вземем клетката 40 и клетката 15 и тя да важи за всички клетки в колоната F, ги вземаме отново по адрес с доларчета. Когато разтеглим тази формула във всички клетки, получаваме и стойността, която, разбира се, е еднаква за всички. И тук ще направим корекция, понеже тя не отчита, че в тази клетка домакинството не живее. Това ще я изтрием и ще сложим чертичка, например. Така, сумата за всяко семейство се пресмята последния начин. Тяхната сметка за ток стълбище, за ток асансьор и за чистачка. Тази сума е еднаква за всички, затова можем отново да разтеглим тази формула и да я пресметнем. Тук получаваме невалидна стойност за семейство, където не живее, защото не може да се сумират не числа, затова я изтриваме в формулата там и така получаваме коректна сума. За да си направим проверка за себе си, дали събирайки всички сметки ще получим общата дължима сума на входа, може да направим следното. В една клетка да запишем сумата от тези клетки G3 до G18 и ако тук въведем всъщност нуличка, за да стане коректно пресмятането, може да видим, да преизчислим сумата. И тя се получава очаквано точно толкова, колкото е сумата, която е сбор на сметките. Така всеки месец може лесно да правим следващото изчисление. Ще ви покажа конкретен месец април с реални сметки. Лесно и бързо изчислено. Дублиране на този лист и записване на нови числа за ток и промяна в броя живущи. Примерно тук семейство Петкови е станало 4, а преди е било 2, което рефлектира върху броя хора. Това отново изчислява всички сметки и, разбира се, стойностите са коректни. Могат живущи да бъдат спокойни, че няма да бъдат излъгани.
и могат да ползват тази програма. Ако се налага да имат допълнителни такси, в зависимост от начина на разпределение, могат да бъдат добавени или към такса чистачка, или към някоя от другите сметки, в зависимост от това дали ще се дели на броя живущи или на броят апартаменти. И по този начин и други разходи биха могли да бъдат разпределени за някой конкретен месец. Благодаря ви за вниманието и приятна работа, ако решите да използвате такава програма.